Новите цени на електроенергията ще влязат в сила от 1 август. Това стана ясно днес, след като Комисията за енергийно и водно регулиране удължи с един месец регулаторния период. В петък Комисията отказа да се произнесе дали ще приеме възможността за отсрочка на ценовото решение, което даде Народното събрание, гласувайки промени в Закона за енергетиката, тъй като то не бе обнародвано в Държавен вестник. В оповестеното си днес решение от държавния регулатор посочват, че в краткосрочен план предстои министрите на енергетиката, финансите и икономиката съвместно да издадат наредба за намаляване на тежестта, свързана с разходите за енергия от възобновяеми източници. От КЕВР очакват и действия в срок до един месец за създаване на възможности за намиране на резерви за оптимизиране на цените на електрическата енергия. Припомняме, че новият ценови модел, предлаган от КЕВР, предвижда повишаване на цената на тока за бизнеса чрез въвеждане на единна ставка на добавката задължение към обществото. В момента тя е близо 19 лева за бизнеса и малко над 50 лева за битовите потребители. За новия регулаторен период КЕВР предложи единна ставка от 40 лева за мегаватт час.